Животът ни е истинска въртележка. Забързан ритъм и стрес нарушават естественото състояние на хармония. Всеки сам изгражда своята система за релакс. Умело редуване на натоварване и почивка. Няколко практични съвета. Използвайте времето за почивка пълноценно. Отърсете съзнанието си от грижите и мрачните мисли. Изберете любими занимания с положителни емоции. Отпуснете тялото си, отдайте се на мигове на радост и щастие. Замислили ли сте се, че 1/3 от живота ни преминава в сън? Японски изследователи твърдят, че най-дълго живеят хората, които спят средно между 6,5 и 7,5 часа в денонощие. Доказано е, че физически активните хора се задоволяват с 6-7 часа сън, докато ангажираните с интелектуален труд се нуждаят от 9 часа почивка. Сънят е жизнено важен. Той е по-важен от храната и зависи от темперамента, възрастта, типа нервна система и начина ни на живот. Количеството сън е индивидуална доза, без която не можем да живеем нормално. Един от най-разпространените начини за релаксация е музиката. Нотите влияят благоприятно на човешкия организъм. Те са способни да преборят някои неразположения. Ето защо хубавата музика помага да се отпуснем и да възстановим силите си. Специалистите препоръчват класически композиции. Практикуването на йога помага за овладяване на стреса не само на физическо, но и на умствено и психическо равнище. Тази хармония е много важна. По време на комбинираното йогийско дишане, всяка част на дробовете се изпълва с въздух. Усвояването му изисква всекидневна практика, но ефектът е много голям. Предотвратява отрицателни психични състояния, умора, разсеяност и сънни състояния. Само няколко минути дълбока релаксация намаляват безпокойството и умората повече, отколкото много часове неспокоен сън. Релаксирайте, бъдете здрави, обичайте живота. Застраховка "Обичам живота" за нея и него от Евроинс Живот.